Благодаря ви, благодаря на всички, благодаря, благодаря. Здравейте, вие сте с поредната порция горещи новини на Марк Оселски. И да не сте готови, започваме! Новини от страната. Според Бойко Борисов, около 300 души тормозят България. И от ГЕРБ са решени да се справят с тях. Господин премьер, ние 240 от тях ги знаем кои са. Но кои по дяволите са останалите 60? Румяна Желева оттегли кандидатурата си за еврокомисар и подаде оставка като външен министър на България. В най-скоро време се очаква да се разведе и с мъжа си. Като оставим етапа на страна, поздравяваме мадам Желева. Наистина достойно решение. Браво, госпожо Желева! Браво, браво, браво! Следват криминалните новини. Адвокатите на Златко Баретата искат той да бъде освободен от затвора, защото страдал от стеснение на долните пикочни пътища и трябвало да постъпи в болница. Потърсен за коментар, Златко заяви: да ви пикам на правосъдието! Продължаваме с криминалната хроника. Големият Маргин беше пуснат, а малкият все още не е намерен. При това положение в затвор остава само средния. Новините от света. НАСА откри дървета на Марс. Впоследствие се оказа, че просто коцето Калки е празнувал там Коледа със семейството си и е забравил да си прибере елхата. Хипопотам избяга от частен зоопарк в Черна гора. Гледай ти какво нещо. А Митю Пищова като излиза от къщи, никой не го съобщава в новините. Странна работа. Ще завърша днешната емисия с една гореща новина от света на музиката и спорта. DJ направи хит от изказване на Стоичков на английски. Кен ли умря? Да живее Sometimes Lume! Браво, Ице! Браво, браво, страхотен си! Браво! Благодаря за вниманието! Благодаря ви наистина! Довиждане и до нови срещи с мен, Марко Селски, вашия Нюс Хънтър!